Здравейте хора, тук днес играем Garry's Mod с Доди бомбата. Той не може да ме намери, аз съм ето това чудо. И така, общо взето, аз се самоубих веднъж, но той не ме намери веднъж. Така че играта е интенс. Доди, какво ще кажеш за тази игра? Тук ще видях цялата флаш пред мене, мисля, че бъгва игра. Ами може и да бъгва, но аз не мърдам във всички случаи. Майка му дева, пак седи за комара. Фак. Хора, в стадата ми има комар, който е голям, по-голям, да ви бъбрите си да ви е по-голям. Зареждаме пушката. Какво пушка е? Въздушна пушка. Ще изстрелям само въздух да го махна от потлегото. Май ли не излезе? Още стрелба, момчета! Къде си под кого? Излез, където и да си! На лъв за комари! Имам някой да ти казва. 1, 3, 4! А, Доди, ще правим ли пак това с Джокер? Джокер? А, да, по-късно. Добре! Като стане малко време. Добре, ще ти кажа, бях в стая, в която беше. Доди! Имаш един задън варел. Добре. Добре, ще ви дам друг жокер, не съм варел. Слушай, си варел, знам си, беше таста. Защо тук някакво... Тук ми... Си, глича при мен, знам си някакъв тук, защото играта лаги, ама... Не. Ти чуваш ме като се мърдим? Не, аз не виждам какво си. Черно. И ще още жокери. Да. Не съм. Значи аз съм при нея 300, дето... Аз съм близо до банята. Искам да чуя. Аз съм в някой от стаите до банята. Близо до банята, добре. Може и банята да съм, бе? Да. Бата, не знам ако мръдна да ще види. Между другото, ти си много сляп. Да, сме. Има две разместени неща в моята стая, едно в повече. Намери ме, ако можеш. Вис, никой от сайта добавянето няма нищо бонус. Ето, там не видях. Тази бутилка ми ето тук има. Спокойно. Доди. Ще изляза в коридора, ма не ме убиве. В смисъл, играта си е печер. Ето ме. Добре. Че, какво? Бях стол, ето тук. Аз не видях какво има стол. Ето тук бях точно и стол. Yes. Пропсуй. Yeah. И някакво на масата имаше две паднали шишета, бата. Много си просто. Аз не видах тази, дори не знам. Си много му особна, ме маковете. Ма в една от стаите някакво се спава ден или не знам какво е. Някакво флаш му притъпва. Бил е моят близнак, който убих. Приям, ще го бил. Не. Добре. И аз се глиша, дами господа. Добре, не е бил в тази стая. Не е отвънка, като гледам. Не е отвънка. The fuck? Не си отвънка, въобще не ми казвай the fuck. Едно, две, три. Не. Не бих тя... Притирал съм. Базикаш се. Не. Ева в стаята ми не мога да и гледай въобще. Материя сад. Банята. Близо банята. Близо банята съм. Че, Алекс, грешно си е много да мърдам. Виж, не мога да изчека, ела. А. Ладно ли? Не си банят. При пералнията ги е перално. Мудреш. Виж. Виж как преместя пералнията. Това беше кайдов. Преместих пералнята.
Да си видиш. Това ще е яко. Тази от ванята не е перна. Тази не е. Просто кази, близо до ванята, съм не съм там, където е кухня. Бата между да брат и умен. Шо? Брат и умен да фък. А, да, да, знам. Просто кажи, аз съм по средата и не ти перянето. Ти сериозно ли си? Значи, като се криш там, поне изгледа нещо малко. Няма ли ще дълго малко? И избра двигател. Мечтата ми е да съм двигател. Ще баси там къде е двигател. Не! Била на Мерцедес 680-ка от 90-те години, 20 век, момчета и момичета. Бате, после ще си размествам леглото да фък. Искахме не кумари. Аз се глишнах. Бате, това беше нещо голямо. Глишал ли си? Не. Смисъл? Глишнах се, да. Ще дойда те англична и ще се такова, къде си? Това са леглата. Ето тук. Това ли си? Аз съм там по средата, не може му. Това ли си? Ало ги има просто. Ама аз съм бай, аз тъкна го в теб. Благодаря ти. Абе, трябва да създаваме... Чето не мисля да мърдам? Трябва да създаваме контент за хората с писи с тепло. А, слушайте, видяваме се как се мърдам? Не се мърдаш. Да, мисляш, че не се не виждаш движението. Аз не виждам движение. Опа, а добре, не се пич, окей. Няма ти пусна детско. Какво? И ще направим. Сега. Добро се сума. Не знам, брат, аз също не виждам. Чек, трябва да си набера по-полу място да се скрия. Абе, ти там си търпиш комари и си да набера място. Защото трябва ли си да го набера този комар си какво. Чай, видя. Аааа, здесь съм готов да слушам към изстрелям. С две турни. Ама, видя ли ме изстрелям или? Да, стрелям, видиш. Ама, намери ли ме? Не, не. Това е хубаво. Ааа! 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 Не съм взимал 100. Трябва да има 4. Тук са 3. Не съм взимал 100. Ей, тук трябва да има 100. Не, вярно, трябва да има 2. Ти го правил, бе. Че това не го ли чу? Не чу нищо обратно. Да. Сериозно? Да. Е, къде мислиш пред ми? Къде отида? Защо не спирах? Не, брат, това беше лечи. Не, не е подходило, не е подходило тук. Не, стига. Защо не мога? Как само се показа и се върна? Може да си това погодим. Чакай, има фак. Заклещам се. Къде си? Не се, добре съм, бе. Унисен съм заклещен. Не, просто ще спече. Трябва да кажеш хинтове.
Минута и половина. Навън съм. Но не за да... Това реката. Да. Какво? Аз бе закрещен. Някой гений, някой ще напродава. Аз някой исках да го направя на някой поинт. Че ти си спал в кофта. В коя кофта? Спалът си в кофта, не там къде си спалаш по принцип. Ще видиш така къде. Аз съм, значи съм в кофа. Ти си кофа. Аз съм от дома. Да, пак ми се допика. Фак. Та бира, не си прозел добре. Тара. А, намеря! Кумара! Кумара! Иза тя! Чакай да го убия, чакай! Чакай! Само гледа, да рома ли влезе? Верно ли е? Вратата! А, ето го виждам! Ти виждам! Гардероба е затворен! Иди сме! Не, сега беше и гори гардероба. Ама аз верно съм за клещи, не мога да се мърху. Да, верно е. А, чай го. Е, промихте. Жалко. Аз ще отвън като опаля. Ще отвън вътре, това е имам. Ама не мога да се мърху. Да, бе. Yes. Добре, сега въпросът е да убия ли комара? Изгори гардероба. Той не може да гардероба, миличка. Да, точно. Как си гори гардероба, изгаряш и комара. Не знам, брат ми. В играта ли? Не. Деба не може да проб. Таран. Не искам да съм този проб. Какво превази? Вижте, тогава. Дори тази капа на игра бъгло. Да, това е част от красотата на играта. Бата, аз в момента съм толкова ли съм увидиш? И решението. Те, в момента съм толкова. Дори! Какво Алекс? Промених ти решението. Другото, което и... Оф, Алекс. И А! Къде си? Бате, Йоли. Че той не ме видя? Не, къде си? Аз искам да чуя гатънка. Те чули, иска да е гатънка. Това искам голям път към мъжа. Не си искали проблемите. Знам къде си. Не съм тук. Аз не съм тук на канал. Не ми спам как оставих тази врата отворена. Аре, Коко! Аз много ще се убил. Нещата не е ли какво? Не, не знам. Аре, направи играта. Е, са. Не, върхи не са. Добре, махни. Добре, хора, това беше първа част. Майка ли да има Алекс, кари скапа и си пада. Алекс, тихо. Добре, хора, това беше
Първи епизод на Гари Смоца Доди Бомбата. До следващия път. Дайте палец нагоре и събскрайбнете за още невероятни видеа с мен. Чао!